Извинявай, как мога да си поръчам графит при вас? Като цял процесът е доста лесен, сега ще ти разкажа стъпка по стъпка как се случват нещата. Първо, трябва да ни кажеш какво искаш да се рисува, дали ще е стена, превозно средство или нещо друго. След което ще ни трябват размери на стената или нещо, което ще рисуваме. Ако ти не можеш да ги предоставиш за нас, то ние ще направим оглед за теб. Второ, концепция. Много важно е да ни кажеш как си представяш твоето място, след което ние ще изготвим за теб няколко различни визии, от които ти да можеш да си избереш. Трето, на база на потвърдената визия изготвяме ценова оферта. Четвърто, организиране на рисуването, избираме подходящи за вас и за нас дати, като естествено съобразяваме и с времето навън, като работим бързо, качествено и в срок. И на последно място, номер 5, самото рисуване, най-забавната и най-съществена част от целия процес. Разбира се, ще направим много яка рисунка за вас, която ще издържи много дълго във времето. Ние сме The Graphs.